Здравейте, приятели! Аз съм Иво от GRMX и тук зад мен има един мотор от бъдещето. Говориме за една година напред. Единствения в България KTM 300 225 Hard Enduro. Вече сме при машината, тя наистина е изключително красива и агресивна. Имаме доста сменени компоненти по мотора. Там са оригиналните, а сега ще ви разкажа какво сме сменили по мотора. Имаме най-високия клас WP предница с мостове на X-Trick. Имаме предпазители на двигателя, гард на помпата на съединителя, капаци на шарнира, обръщащи ръчки на KTM. Имаме два режима на мотора, които могат да се командват от бутон. Отпред сме с 270 мм диск на Motomaster. Мотора излиза с оранжеви глави, черни спици, оранжеви нипли, дит капли, които за спорта наистина имат значение. Също сме сменили гумите, сложили сме по-меки, подготвяме се за следващото състезание. Минаваме от другата страна на мотора. Имаме гайдан на S3, един красив Акрапович, плътен диск, двукомпонентен пиньон, отново оранжева главина, оранжеви нипли. Имаме степенки на Moto S, които са с изнесен център 1 см назад, 1 см надолу, изнесен център за палеца на спирачката, WP заден амортисьор от много висок клас. Оригинално мотора идва с перка на спал, с тава. Тук са и оригиналните части, които сме подменили. Остават непокътнати, чисто нови. А тук Генчев от Генчев Груп. Генчев, благодаря ти. Погрижуй се да не останеме жадни, за което наискрено ти благодариме. Доста е топло и ще пием по един монстър след малко.